Дайте да ви покажа малко. С колелото съм. И тук отдавна не съм идвал. Тук има мартинци. Някой закачил мартинци. Днеска е първа пролет. Двата пътя, наляво или надясно. Ще минем отляво, пък да видим где ще отидем. Вижте колко красиво. Дърветата почнаха някои да цъфат. Вижте колко е красиво. Отдавна не бях минал тук.